26850, 27300 Испания, 26250 Франция. Пред вас вече са трикратните световни шампионки Италия с едно много интересно, много динамично съчетание с топки, което видяхме също през миналия август за първи път. Много обигран състав. В същото време много умно обновявайки се с по една-две нови състезателки. В тази композиция. Толкова плавно влизаме от елемент в елемент с подчертаване от време на време. Това наистина